Необичайно състезание във Варна. Хакери се надпреварваха в разбиване на сайтове. Университетите не учат студентите на киберсигурност. Затова подобни състезания са от полза. За да знаеш как да спреш на хакерска атака, трябва да си бил хакер. И такива състезания помагат всъщност хората да се научат да бъдат по-добри програмисти от гледна точка на превенция на кибератаките. След като установят пробивите в системата, участниците трябва да предложат решения. Трябва да направим сигурни системи, да може като потребителите, като ползват една система, да знае, че няма кой да им влезе да им вземе всичките данни. Така хакерите, доскоро смятани за крадци, днес са пазители. Голяма част от тези хора реално поддържат системите на банките, системите на правителствата и всички са дошли, или по-голямата част от тях, наистина след като са били хванати. С разрастването на онлайн търговията растат и изискванията за сигурност. Дори най-малкото извличането на база данни с имейли и след това кражба на клиенти си е достатъчно голям риск. 40% от покупките вече са онлайн, а през 2013 година близо 80% от сайтовете са имали пропуски. Предотвратени са 500 000 кибератаки. За BTV новините Десислава Кръстева.